да започнем, може би, второто или продължение на първото епизодче. Така. Сега ще видим какво ще правим тук. Малко трябва да захванем тези профилчета. Може би да са еднакви. Да се каже. Еднакви, имам предвид. Да са някак си равни. Отвесни или как се там се казва. Да, хубаво е да са отвесни, може би. Вече има някакво значение за панелите. Чисто визуално по-скоро си мисля. Но все пак така, слагам им малко по-големи. Нераждаеми такива шайбички, защото нямам доверие на алуминия, който е алуминий изобщо. Нямам доверие. Да, нержавейката трудно се пробива. Хубаво е да имате кобалтови бороди. От време на време да ви наостряте, за да не се мъчите. Обаче екранчето нещо ми спира. И не мога да вижда дали хващате на фокус. Да. Добре. Не че е толкова важно, но... За първи път снимаме клипчета и затова използваме само нераздаеми винчета, че надали ще почнем да ги сменяме тук на 10 години, 15 винчета, болчета, гайчици, всичко нераздаемо и най-добре поне 304 стомана нераздаема. Излетя ни нещо. Ама така е, днеска има вятър малко. Все пак сме преди Великден. 7 април. Велики вторник. Не им трябва даже и глава. Дълги са. Не прекалено, но защо да ви слагаме? Съвестно ми е малко. Дали има смисъл? Нека да погледнем дали нямаме други. Да се покъси нераждаеми винтове. Шайбички, гайчици с контри. Да. Много такива пружинни шайби, които няма много файда. Сме назели. Единствената файда е
от две гайки да се сложат една за друга. Всичко останало е Bosch в работа. Все пак една шайбичка отзад, нищо че стойката е от нерождана стомана. И на нерождаемата стомана нямам доверие. Много е слабичка във времето. Просто не е достатъчно читава, според мен. Ако е 316, да. Но 304 е малко лабава. Тези са неизследвани. Хубаво е да ги слагате във вода, като ги взимате. И дори малко белинка да им сложите за тест. Да видите дали е добре. Макар че ако не ги фаща магнита, трябва да е добре. Аз съм малко по-недоверчив към китайците. Това се старая повече към изпитанията преди полагане на техни продукти. Добре. Не може да намерим точно тези шайби, които искам да сложа отзад, но ще сложим тези. Все пак ще сложим и тези шайби, които са така гънати, защото съм направил по-близо. Те са нерождаеми. Но с тази шапка няма да става добре. Както казвам, това е за първи път. Ако нещо не ми харесва, просто не го слагаме. Не е огъната добре. Добре. Вече се започва с едни по-сериозни неща. Добре. Ето какво си намерихме на скрапоцеха. В скрапоцех продават. Няма да казвам имена. Продават ето такива изрезани на машина. Хубави шайбички, които пасват, ще бъдат добре, за да може да фанат по-голямо перо на алуминиевия профил, защото той не е най-здравите за мен, поне ми се струва доста. Иначе профилчето е едно, което ще ползваме в случая. Закупено. Ето сега на добра цена. Не е добра цена. От Евроматика. Да. С това хваща добре. Да намерим още едно ключенце. За такива случаи. Всякакви джуджавки, ето още от тези. Те са толкова новички, че още им седят лепенките. Стоманата е дебела, нерождаема, както казахме, поне 4 мм.
изрязани на компютърче, което ми е приятно да ползвам. И от мен, както казахме, малко е горещо. Ни се търси 6,2 бургията, затова ползваме тази на 6 мм, за да може да захванем тия профилчета. Така. Хубаво е да има шайбички отзад. Профила, който е нереждаем, специално за тук отпред. Въпреки всичко съм го грунтирал с червено грунче, защото сребърното му нямам доверие. Хич. Червено грунче, после автобоя, за по-сигурно. Автобоя. Правим. Тук е близо до заварчиците, добре. Ще сложим. На профилчето сме заварили тази ламарина, която да може да пробиваме, за да не нараняваме профила и да отслабваме. Примерно. Просто на тази ламарина, която е 2,5 мм, е по-приятничко да се пробива и по-здраво се захваща. На профила трябваше с самонарезник, който е по-лесно като вариант, но както знаеме, нямаме доверие на самонарезките, да кажем. Защото болта с двете гайки е по-приемлив за мен. Все пак има ветрове, има урагани. Добре. Да, изпитвам малко от камерите сценична треска, затова ще загасим, за да мога да си работи приятничко. Мерси за сега. Ще пуснем, като е вече готово.